искам да говоря с моите комисии, да променя темата за дисертация, да пиша за вас. И не за народно пеене, но не знам дали ще ме пуска. Ще видим. Аз съм музикант. Но аз правя много прилично, много на добро ниво комерциална музика. И това е супер. Това е страхотно. Мога да кажа, че огромен брой хора правят на страхотно ниво, на много добро ниво страхотна комерциална музика. И те не се срамуват от това. Чакай, ACDC какво правят? Или Ерик Клептън, или какво правят? За успех ние не говорим само в музиката. За успех по принцип. За комерциалното по принцип. Комерциалното по принцип е лошо в България. Да, и защо така? Не само. Защото... Как не? Точно обратното е в Америка. И защото българският менталитет казва следното. Че си запалим къщата да изгори на плевнята. Българският менталитет казва следното. Аз не искам да съм богат като теб, искам ти си беден като мене. Това е събирателно между един куп негативни и най-неприятни качества на българската душа. 85% от българите слушат поп-фолк. Аз, който съм израснала с пап-мюзика, с пазарна музика. Това ми е толкова познато, да, не е ориенталско при нас, но все пак секс, коли, жени, нали, не е нещо българска простотия. Това е човешка натура, човешка природа по някакъв начин. Аз не го виждам като някаква особена българска простотия, нали? Но аз, понеже съм етномузиколог, хора постоянно ми питат в интервюта какво и те очакват аз да псувам тази музика. Представи си, тези, които в радиото и в телевизията ти задават въпросите, какви хора са. Значи представи си колко сбъркана е цялостната концепция за хората, които трябва да са публични. Представи си колко е сбъркана и комплексирана цялата история. Хората не могат да приемат свободно, че трябва да има свобода, това е свобода. Свобода да избираш. Представи си в Америка да има някакъв съюз, който на българските композитори, който да казва ти ще пееш, а ти няма да пееш. А не вие и двамата да искате да пеете и когато хареса публиката, той да пее. Може да кажеш един човек, който харесва поп-фолк, да му кажеш, че трябва да слушаш Бах. Ти ще бъдеш интелигент. Аз обичам фолклор, но това не означава, че аз трябва да мразя фолк или чалга. Средата, в която ти ходиш да съществуваш, когато се опитва да ти казва: ма ти си американка, ела при нас, бе. Ние сме интелектуалците, къде ходиш при простотията. Самия факт, че работиш при мен, какво ще ти кажа? Тия хора, как можат точно с този проводник на цялата чалга и простотия? Но аз им казвам, че виж по хора, аз не съм българин, аз не разбирам нещата като вас. Още има да си българин или не? Аз съм българин, аз не ги разбирам нещата като тях, бе. Както огромна част от хората не ги разбират като тях. Искам да слушам това, което ми харесва. Чакай сега, това на време ми обясняваше, че израснал с Моцарт и с Бетовен. Той на мен ще ми говори, аз съм израснал с Моцарт и с Бетовен. Ти на мен не може да седиш да ми изпреш да ми говориш на мен за музика, защото аз съм израснал и съм свирил по много Моцарт и Бетовен. Всекакви Моцарт и всекакви Бетовен съм свирил. Ти не можеш. Аз разбирам да съм някой дошъл от, наистина необразован, от село, ненаясно и да вземеш да ми кажеш: да бе, ти що слушаш чалга, ти ако беше образован, ще слушаш друга музика. Аз съм образован. Музикално. Аз съм най-образован. В смисъл, толкова съм образован, колкото са образовани средностатически класически музиканти. Класически. Искам да видя някой, който ще дойде, ще ми каже: ти си предател на кое? На кое съм предател? На Моцарт. Предал съм Моцарт. Аз знам за Моцарт. Високата култура ти като си свира, трябва да знаеш, че е пурно. Аз знам за Моцарт много повече от всички тия хора, които...